Ами, да се помолим малко за всички, които в момента имат страдание, в момента имат болки и страх. Как? Да. Тя само тази се чува. Да. В името на Отца, Сина и Светия Дух, Господи Исусе Христе, Сине Божий, помилвай нас, грешни. По молитвите на Твоите угодници и свети, и Майчицата Божия, Господи Исусе Христе, помилвай нас. Амин. Ето, в този ден всеки от нас се занимаваше със своите си грижи. Работихме, бягахме по различни дела, мислихме си за грижите, за трудностите, за проблемите. Кога един повече, друг по-малко, успявахме да се обърнем към Тебе, Господи, и да потърсим подкрепа, да потърсим водителство в пътя си. Но ето сега сме се събрали да съгласуваме всички свои молитви и обръщания към Теб, Боже. Да се съгласуваме всички като един човек и да се обърнем към Теб и да Те помолим, помилвай ни, Боже. Стоим тук, всеки от нас носи по-малко или повече различни тежести, обременени, грижи, трудове, мъки и страдания, които на нас ни изглеждат много тежки, но знаем, че Ти си отредил това, което можем да понесем. Независимо от това колко тежко ни се струва, знаем, че то има някакъв смисъл в нашия живот. То ни получава и е дадено от Теб, допуснато от Теб, с смисъл, с цел. И ние Те молим, Господи, разкривай на всеки един от нас целта на това, което го притеснява, това, от което страда, това, което му е неудобно или мъчително. Разкривай го, Господи, получавай ни, защото Ти си истинския учител. Ти си пастира и посоката, Ти си пътят, истината и живота, Боже. И Отче святи, праведни, Господи Исусе Христе, Сине Божий, Святи Дух, Утешителю, Царин Небесни, който си навсякъде и всичко изпълваш, съкровище на благата, подателю на живота, дойди и се всели в нас и ни очисти от всякаква сквернота и на духа, и на душата, и на плътта. И спаси благи и нашите души. Ето, Господи и света, и нашата, сред нас е сестра Катя, и тя много страда, има болки, но ние знаем, че Ти можеш да смъмриш тези доставчици на болките, които са. Можеш да смъмриш враговете на нашето спасение, Боже, и да ги прекратиш и да премахнеш причината на тези болки, Боже. Защото знаем, че всяка Ти чудно си устроил човешкото тяло. И всяка една болка си има също причина. Дали там няма добро кръвоснабдяване, дали нерв нещо е засегнат и нещо му пречи, някакъв възпалителен процес, който смущава този нерв. Ти си направил чудно човешкото тяло, всичко чудно си сътворил, но ето, в примера ни е човешкото тяло. И нито една болка не е напразна, тя дава сигнал, че там има някакъв проблем. Най-малкото е това, което се посочва. И ние Те молим от всяка една болка, от всяка една трудност, от всяка мъка да извлечем полза, Боже. Да, защото Ти си я дал за това, да имаме полза от това. Молим Те и сега въздай на сестра Катя това, което ѝ е нужно. Освободи я от тая мъка, получи я по каква причина се получава това страдание, Боже. И за всеки един от нас, който стои тук и се моли, го дай това. Знаем, че Ти си владетел на всичко и всичко е в Твой контрол. Всяко страдание, всяка болка, ето имаме множество хора с болки в краката, по различни места, колена, стави,
и други, в кръстове имаме болки, а и по вътрешните органи също. Някои от нас страдат и с чести главоболия. Молим те, Боже, освободи ни от тези грижи, но ни покажи защо сме ги получили, за да се получим и по-нататък да се ограничаваме, да избягваме тия грехове, които са ни довели до тия страдания, Боже. Знаем, че на много места и хора говорят за това как страданията са дадени по друга причина, а не поради човешките грехове. Ние не можем да кажем, ти най-добре знаеш за всеки един по каква причина е дадено страданието. И те молим, разкривай ни ги, това, което зависи от нас и това, което имаме да направим, да променим живота си, за да сме в пътя на спасението. Молим те, отвори ни духовните ни очи, Боже, и да виждаме този път, защото ти си ни го посочвал по множество начини, но не сме били зрящи да разберем това, Боже. Там, където страданието е дадено за изпитване на вярата, по някаква причина, за изпитване на търпението, молим те, придай ни сили, Господи, да изтърпим това, което имаме, да направим, подай ни и увереност, че ти това си го дал с смисъл, дал си го с цел. И ние трябва да го преживеем така устойчиво, без роптание, без някакви оплаквания, без гняв, към кого да се прогневим в такива случаи. Към теб ли? Да не бъде. Към лукавия да се гневим, че много често той ни стимулира към грехове. Да, обаче, ако ние не сме отворили врати да прониква той в нас и в нашите мисли, да сме готови на грях, той няма да има успех. Затова те молим, Господи, защити ни от нашите врагове. Амин. А тия врагове са греха, смъртта и дявола. Запази ни, Господи, изгради около нас крепостни стени срещу тия наши вредители и ни запази в Твоето царство, Боже. Моля те, дай ни път следващо време, което имаме да преживеем, да го преживеем свято, угодно за Тебе и спасително за нас, Боже. В мир и в правда. Защото ние сме слаби човеци, но преди всичко това, което ни събира тук, е любовта към Тебе, Боже. Готовността да живеем според Твоите правила. Желанието да бъдем в Твоето царство, вечно царство, Боже. Амин. Имаше няколко видения. Моля те, Боже, защити страдащите и им дай път, облегчи страданията им, дай търпение и изходен път към Твоето царство, Боже. Амин. Заповядайте, седнете, има видение. Продължаваме нататък след малко с други песни. Първо да кажа, може би не всички са чули, но по време на хвалението имах видение совалка в предстартово броене. Техническа совалка готова да влезе с стартирани двигатели. Всеки момент се махат подпорите и тя излита. Явно хвалението отива към небесата и се чува от Бога. За сестра Катя виждам един лекар в бяла претилка. И освен това виждам един автомобил. Виждам един автомобил, стар модел от началото на 20 век. С манивело. Стар автомобил с манивело. Това се вижда. А пък лекарът ще те и лекува. Явно Бог праща лекар да те лекува.
Ангел ли ще е самия той ли ще е минал? Така. За избягване на греховете, да се освободим от гривите. Парк осеян с множество разноцветни цветя. И накрая защитени от греховете, войник легнал, държи лека картечница, но не стреля. Хвала на Бога, брати и сестри. Амин. Бехме пред един тежко болен, злък, здрав. Молихме се там за него, уговорихме, той изповяда някакви грехове. По време на молитвата усетихме помазание, присъствие. И пак ще се молиме. И кариерата ще добре. Аз не носа Библия, ако читам ще... Ето ти е. Носи ще. Носи ще Библията. Така, ние имаме в 7 глава Йоанна. Отида при Логова, който ме е пратил.
ще ме търсите и не ще ме намерите. И дето съм аз, вие не можете да дойдете. А юдеите думаха помежду си, къде иска той да иде, та не ще го намерим. Та не иска да иде при разпръснатите между елените и да получава елените. Какво значат тия думи, които казва, ще ме търсите и не ще ме намерите. И дето съм аз, вие не можете да дойдете. А в последният велик ден на празника застана Исус, издигна глас и рече: който е жаден да дойде при мене и да пие, който вярва в мене и с неговата утроба, както е речено в писанието, ще потекат реки от жива вода. Това каза за духа, което щяха да приемат вярващите в него, защото Дух Свети още не бе даден, понеже Исус още не бе прославен. Това мнозина от народа, като чуха тая дума, казваха: този наистина е пророкът. Други казваха: този е Христос. А други казваха: нима от Галилея ще дойде Христос? Не е ли казано в писанието, че Христос ще дойде от Давидовото семе и от градеца Витлеем, откъдето беше Давид? И тъй у народа произлезе разпра за него. А някои от тях искаха да го хванат, ала никой не тури ръце върху му. Тогава слугите се върнаха при първосвещениците и фарисеите, и те им рекоха: защо го не доведохте? Слугите отговориха: никога човек не е говорил тъй, както този човек. Фарисеите му отговориха: да не сте се и вие превъзтили? Повярваха ли в него някой от началниците или от фарисеите? Но той е народ, който не знае, закона е проклет. Никодим, който бе ходил нощта при него и беше един от тях, каза им: осъжда ли нашия закон човека, ако първо го не чуя и узнае какво върши? Те му отговориха и рекоха: да не си и ти от Галилея? Изпитай и види, че от Галилея пророк не се е явил. И всеки си отиде у дома си. Амин. Това може да седнете. Исус продължава да проповядва по синагогите и продължава противоречието за него. Изпълнява се пророчеството на Симеон. Той лежи за предмет на противоречие и днес това противоречие продължава в целия свят. Едни говорят Божите ли? Други казват не, а е пророк или един от пророците, или е някакъв лидер. Други пък казват лъже народа. Други пък казват, че изобщо не е съществувал, а е мит. Но ние, повярвайте, знаем, че това е Христос, Сина на живия Бог. Защото сме били жадни и сме дошли да пием при него. Исус каза нещо много важно тук. Ако някой не е жаден, не може да го напоиш. И тук е нашата грешка, когато отиваме да благовестваме на роднини, на близки, на приятели, те не искат да ни чуят. Обаче ние сме упорити, продължаваме, като се надявам, че с нашето упорство ще накараме човека да повярва. И забравяме притчата за сеяча, че само малко част от човеците ще приемат Исус,
И това са уния, които са добрата почва. Трябва обаче да казваме, че добрата почва е оная почва, която редовно се разорява и се оре редовно. Защото тая почва, която се изостава, тя неминуемо ще обрасне с тъмни води. И ние видяхме сега какво стана в България, ние сме свидетели там, където нивите са близо до гората, израстват шипки, тъмни бодини и вече не е годна за обработка. Тая добра почва обикновено са нашите изпитания и страдания, през които минаваме. За съжаление, в момента се разпространява едно фалшиво учение, че християните не бива и не трябва да страдат. Християните не трябва да бъдат болни. Християните трябва да бъдат само просперираща. Истината обаче е, че Божието Слово говори точно обратно. Ако Христос е страдал, апостол Петър казва, въоръжете се и вие със същата мисъл, че трябва да минете през страдание. А и сам Исус казва, през много скърби и страдания ще влезете в Небесното царство. И аз съм сигурен, че всеки един от вас тук е минал през някакви страдания и изпитания. И затова е потърсил Исус. И тогава той е станал жаден. Той е жаден. И когато намира Божието Слово и намира този, който го води, Святия Дух да го заведе по ножито на кръста, той се съгласява и тръгва. Но както по времето на Исус, така и сега има много хора, които продължават да се препират и не искат да повярват. На нас не е лесно сега, защото знаем, че и сме повярвали и знаем писанията, че това е Исус. Но за тях е много по-било трудно. Един човек прави чудеса и те какво да правят, да го приемат ли, да го отвърлят ли, какво да стане. И приемат го ония, които Отец се привлекал към себе си. Това е самата истина. Ако Бог привлече някой човек към себе си, той ще повярва. Как Бог привлича хората към себе си? Първо им дава незаслужени благословения. Дано да се сетят и да разберат, че това, което ги сполетява и се изсипат благословения върху тях, те не ги заслужават. Но те не се сещат. Тогава става премеждия. Участват в катастрофи, автомобилни, самолетни и не знам други какви, и остават живи. Некои разбират, че некои ги пази. И ако не приемат и това, в това време идва и благовестието. Тогава Бог допуска болест. И това, което днес модерните християни казват, християнина няма право да боледува. Християнина няма право да страда. Исус е страдал за нас, а ние нямаме право да страдаме. Но това е лъжа. Това е фалшиво учение. И затова Исус казва, който е жаден, той да дойде и да пие от живата вода. Който е жаден за живот, за живата вода. Ние много човеците се заблуждаваме, като разбираме живота. Материалните придобивки, славата, земната слава, политическата власт и други неща, които са в този свят, а тия, които са достигнали тия неща накрая, признават и изповядат, че в крайна сметка всичко това ги е довело до едно разочарование. През седмицата дойде при мен една, да, аз не я познавам, някаква много известна естрадна певица, била учителка, показва ми снимки на
снимала се и с почти всички президенти, министър-председатели, слава, но момента я виждам, че е стигнало до разочарване. Славата не я удовлетворява. Не я удовлетворява. Срещал съм и такива богати хора, които нали, читат, че парите ще им доставят удоволствие, щастие, но както казва един монах, когато отиде християнин в света, той се върти в кръг. Върти се в кръг и аз имах един такъв сън, преди да повярвам, че се намира в една гора и е тъмно в тази гора, има една малка пътечка, аз вървам по пътеката, вървам и стигам до един километражен камък, до там. След това тръгнам обратна посока, вървам и пак стигам до километражния камък. Върта се в кръг. Това са хората на света. Те се въртат в кръг и търсят някъде щастието. Тук, там да го намерят, не знам къде да го намерят. И виждам, че всичко крайна сметка води към разочарование. И тогава в съна език, няма ли кой да ми покаже пътя? Изведнъж гората се освети. Пред мен застана един грамаден 3 метров, може би, мъж целия свети и ми каза само така с ръката да върва пред него по пътеката. Заведе ме пред един мост, минахме през моста, минахме и пред едни гробища, на които пише гробница на велики хора. Гробница на велики хора. И там прочетах един куп такива надписи, нали, върху паметниците на много велики хора. И какво означава това, че тия велики хора са мъртвци? Това означава. А ние ги величаваме до небето. Библиотеките ни са пълни с такива велики хора. Живота им, нали, книгите им и така нататък. Но мъртви, мъртвци. И след това минахме и тръгнахме по край една река. И като вървяхме, аз реших да се премеря с него, защото казвам, ще разказвам на моите приятели какъв голям човек съм срещнал, но никой няма да ми повярва. И като се премерих, съм му до коляното. И гледах така нагоре. Но в този момент в реката падна едно дете. Падна едно дете и започна да се дави. И той показа детето и каза, ще спасиш ли това дете? И аз казах, не мога. Ако се хвърля в реката, аз не мога да плувам и аз ще удавя детето си удавя. А виж колко голям си ти. Само е така да кажеш с ръката и ще го спасиш. И той точно това направи. Хвана го и цели го така от водата и го сложи на брега. Това беше сега. Какво значи? Ние не можем да спасим себе си. Ще се удавим. Ние не можем да спасим никого. Никого. Но можем да се молим и да му кажем, спаси тая душа, спаси този човек, помилвай този човек, изцери този човек. Това може да правим. И докато не го срещнем, ще се въртиме в кръг и ще стигаме до километражния камък. Ще се въртиме в света, ще се въртиме, това ще направим, онова ще направим, такива планове, такива апартаменти, такива обзавеждане и накрая пак сме до този километражен камък, който ни води и ни показва пътеката към Голгота. Така е и с евреите. И те се чудаха. Едни викаха, той е, други викат, не, той е пророк, е. Може ли пророк да излезе от Галилея? Може да излезе. Излезе от Галилея, само че те не знаеха, че той се е родил в Битлеем, за да се изпълни писанието. Фарисеите и садокеите пратиха слугите си, за да го уловят.
Но те се върнаха и казаха, никой човек не е говорил така, като той човек. Фарисеите казват, да не би вие да сте се превъзстили. Повярвал ли е някой от началниците? Повярвал ли е някой от нашите началници? От нашите президенти, министър-председатели, министри, депутати? Повярва ли някой? Има. Тук, там, един, двама. Може да се повярва. Но когато предложиха в Народното събрание да се случи вероучение, тие, които казваха слава на Бога, Господа пази Българията, всички до един гласуваха против. Те повярвали ли са? Пълшиви. Правят се на християните, за да може да гласува народа за тях. Само малцина гласуваха за. Една голяма част се въздържаха. Който каза брат Патриков е втората форма на нето. Въздържал се. И тук накрая Никодим казва, нашия закон осъжда ли човека, ако той не му се даде възможност да се защити? Много хора считат, че римското право е най-великото право в света, но Господното право е най-великото в света. Това е право. Още преди 2000 години съществува такъв демократичен закон в Израел. Нямате право да осъди човек, ако не го разпиташ, ако не чуеш защитата. Нямате това право. Така ли е и при нас в България? Преди 9-ти много народ е изтрепан, без да го разпитват, без да го питат. След 9-ти двойно повече, без съд и присъда, между които и 200 свещеници. Ако някой се позаинтересува, има една монахина от Калоферския манастир. Тя има 3-4 книги и по-отделно описва всеки от тия човечи, по какъв жесток начин е бил убит. Без съд и присъда, без да го разпитат, без да му дадат възможно да се защити и да не говорим, че по целия свят се избиват хора без да им дадат право да се защитат, да си кажат или без да докажат тяхната виновност. В Долно Камарци има една книга от Никола който заедно с Войчо Ми са били учредители на Ремса и партията в Долно Камарци. И когато идва 9 септември, Никола Колибанов се казва, него го поставят за кмет, председател на съвета. И след еуфорията, радостта от победата на комунизма в България, идва една група, така наречени чистачи на партията и казват, дай ни един списък за 20 души за трепане. И Никола казва, бе, какъв списък, тия хора тук в селото са трудещи земеделци, трудещи скотоводци, а ние се борихме за правата на трудещите се. Откъде сега 20... да нема не вика 20 души за трепане в Долно Камарци. Между тях имало и една жена. И жената казала, добре да айде, тия са земеделци. Немаше ли полицай? Немаше ли полски и горски стража? И те са затрепани. Чакайте ми, защо са затрепани? Те са пазили селото от кръци и разбойници. И тя отговорила, нема добър стражар, нема добър полицай, да чуят днешните полицаи. Нема ли добър полицай? Но има и добри полицаи. Истината е била такава обаче, че той полицай на селото е пазил комунист. И когато идва съобщение в общината да арестуват некои, той праща жена си, природнина на това, който ще го арестува, да му каже да напусне селото, защото е дошла. И така
ги е опазил. Ма чакаме, този човек ни опази. И тая жената, която била с тек партизанка или каква е била, казала. Няма добър полицай, няма добър стражар, всичко трябва да бъде изтребено. На тия хора даваха ли им възможност да се защитат? Не им даваха. Защо? Еми защото действа същия закон. От 2000 години и сега е така. И сега продължава да бъде така. Но кръвта на избитите вика за отмъщение. И аз ви казвам, една сестра Мария каза да се молиме да няма катастрофи по пътищата и вие знаете какво ми се отговори. Няма да спрат катастрофите по пътищата. Каквото и да правят. И ето сега съобщиха, последния месец са увеличили смъртните случаи по шосето. Няма да спрат. Защо? Кръвта на избитите вики за отмъщение. Кога ще спрат? Синовете и внуците на убийците, значи старчите, да се покаят. Тогава ще спрат. Аз съм свидетел на едно момиче, което дойде и изповяда. Вика, живее при една вярваща жена от 50-та църква. Дала ми е квартира безплатно. Храни ме, тя е студент. Обаче в мен е постоянно една мисъл. Вземи ножа и го заби в гърба на казайка. И не мога да се отърва от тая мисъл. И ние се помолихме за това момиче. И поговорихме върху мирния договор. Знае ли, чула ли е нещо за нея и за роднини, но и да не е чула да се отрече и тя казва. Моя дядо е бил чистач на партия. Духа на убийството е минал във внучка. И когато ние се молихме за нея, тя подскочи въздух и освободена съм. Но беше дошла със своя приятел и той казва, видях видение. Тя бегаше по пистата и я гонеше една вълна кръв. И когато каза, обичам дядо му, но се отричам от греховете му, тая вълна от кръв лезна в стадиона, отвори се един отвор и кръвта слезна в земята. В този момент тя скочива в освободеността. Затова ви казвам, отричайте се от наследствените грехове. Не се знае. Никой от нашите деди не е разказвал какво е правил и къде е ходил и какво е правил. Дори и родините, и дори и родители. Затова обичам родители, обичам родините, обичам до трета и четвърта рода, отричам се от греховете. Отричам се от греховете и Господ заличава и забравя греховете. И ги забравя. Но ако ние казваме, ами, те са си го заслужили, тогава ставаме съучастници и ще трябва да плащаме заедно с нашите родители. Това нещо, днешните пастири го отпърнат и казват, това не е верно. Исус умрял на Голгота на кръста, всички ще бъдат спасени и така нататък. Обаче ние го виждаме в живота, че е точно така. Точно така. Разказвал съм и този случай и го повтарям. Трима души и насилват едно момиче близо до Ботевград. То пасло кравата си там. Те са били четирима и четвърти им казал, бе, направете тая глупост, бе, не правете това зло, бе, на душите си, бе. Но той четвърти е бил християнин. Момичето умира от кръвоизлив и не могат да докажат. Тя идва в селото, взима малко пръст, пръда към небето и казва, Господи, аз не мога да им отмъсна, но ти им отмъсти. Това майката. Това майката на момиче. И какво се случва? На първия се ражда момиче, което става на годините на нямо. Нали аз мисля така, че може би, когато е изнасилно, той е натискал устата да не вика и детето му се ражда нямо. И когато навършва годините на това обиче, разболява се от бъбреща на децата, ще умира. Ражда му се второ момче, пораства и майка, неговата майка ми е казвала, изчезна синя. И вика, некои ме заведе на полето посред зима, да отида да го търса по полето. И гледа, вика, на една слива нещо светка. Отивам по сливата, синя ми се обесил на слива.
Помряй и да си лъч. Това е. Втория му се ражда момче. Няма. Става на годините на момичето, което е изнасилено, влака го прегази долу към Арци на гар. Ражда му се второ момче, порасна, стана тракторист, разболя се от рак, умре. Умре и баща. Умре и майко. Дома е закован, там и запустял. На третия се ражда момиче, което, когато става на годините на това момиче, започва да припада от епилепсия. И загина при, както казах, мета, при неизяснени обстоятелства на шосето е ударен от някакъв камион, сигурно дявола, този демон го е тръщнал там пред някоя кола и така е загинал. Ражда му се момче, става малолетен престъпник, беше толкова малък, в Панчарево бях го закарали там при малолетните престъпници и аз го питам: Колео, какво ви уча там в това Макаренковско училище? Какво правите там? Ами прожектират ни, вика, филми. И какви филми ви прожектират? Ами най-различни, вика, за разни такива бандити, които са станали порядъчни хора. На тебе кой филм най-много ти хареса? Ами Жоро Бандита. Това е най-хубавият филм. Жоро Бандита. Завърши Макаренковско училище, хванаха го в кражби, отиде в затвора и се самоуби. Разбирате? И сега пастири, свещеници, мисионери казват, няма наследствен грех. Ето аз ви казвам, няма ли? Няма ли? Това е действителен случай. И имената може да ви кажа и на бащите, и на децата. Ето това е резултата на греха. Можеха ли тия децата бъдат спасени? Можеха, ако беха повярвани. Но за съжаление трябва да кажа истината, не ми сърдете, ако вашите бащи или вие сте партийни членове и тримата беха членове на партията. Е, това е резултат. Ако те беха повярвали, тия дечица щеха да бъдат и изцелени и щеха да живеят и иначе. Ето резултат. От греха и за това. Ние сме болни, защото Господ ни изпитва. Е, сега си говорихме с Димчо по пътя. Изпитва ли ни Господ? Ние сме болни, защото грешим. Защото грешим, затова сме болни. Ако не грешим, няма как да бъдем болни. Ако не грешим, имаме обещание. Ще изпиеме нещо смъртоносно и то няма да ни навреди. Ще ни хапат змии и скорпи, няма да ни навредат. Няма нищо да стане. Но работата е това, че ние грешим най-много с език. Осъждаме другите и като съдим и другите, падаме в същото, което те са правили. Осъжда ли нашия закон човек, ако не му даде право да се защити? Не осъжда. Така е в еврейския закон. Така трябва да бъде и в нашия закон. И в българския закон. Но, за съжаление, България е най-много пострадала от нарушаването на тая заповед. Без съд и без присъда в България се избите най-много хора преди и след комунизма. Най-много хора са избити по този начин. Между другото, нали, той човек, за който ви говоря, кмета на Долно Камарци, исках да ви кажа, той е комунист, нали? Той е основателя на Ренци и на партията в Долно Камарци. Но той човек изпълни Божия заповед. Избавяй водените на смърт. И не казвай, че не може да им помогне. Защото оня, който вижда отгоре, знае дали можеш или не можеш. Направи опит да защитиш водените на смърт. И той човек защити тия 20 души, които са ги били набелезени да ги тръпат. Но по-късно излъгаха няколко души да ги доведоха в София, може да търсят работа и тук ги отръпаха, някъде поиска да се ги отръпаха. Горкой, може ли такива хора, ето комунист е бил, да върши правдата? Може, може, ако постъпва справедливо.
И аз вярвам, не го познавам повече този човек, аз съм учел книгата, аз го знам кой е, виждал съм го, но лично не съм говорил с него, че такъв човек рано или късно, който обича правдата, обича истината, рано или късно какво стане с него, това, което казва апостол Петър в дома на Корнелий. Всеки човек, всеки народ, който върви по истината, обича истината, угоден му е. Е угоден на Бога. Независимо дали е бил комунист, дали е бил фашист, макар че не знам, брат Патрико ще каже, имало ли е фашисти в България, според мен съм чул, че не е имало, ами са набедени. Но какъвто и да е, обича ли истината? Това е добра почва. Лъжи ли? Не иска ли? Какъв ще да е? Евангелизатор, пастир, и не знам какъв си. Що може, какъв е? Обича ли истината? Къде отива? Ето. Когато ние обичаме истината, като в дома на Корнели, когато търсим истината, когато хлопаме и викаме, ние ще я намерим. Обаче, когато се отклониме от истината и почваме да лъжем, и почваме да служиме за интерес или за нещо друго, да угаждаме на хората, ние сега чухме, че този брат е бил некъде в... Не знам къде е бил, някакви американци. Турция. В Турция. Той е бил мисионер в Турция. Американците му са казали, че ги пречиставаш с гроздов сок. И с бисквити и солет. Бисквити и солет. Е, може ли да пречиставаме хората с солет и с бисквити? Ами, щом си съгласиш вече, ставаш съучастник и попадаш под прокат. И ставаш съучастник и разпространител на една лъжа. И тогава идват наказания. И затова ние говорим, нали? Не участвайте в такива господни трапези, където се услужват с бисквити, с пасти, с квасен хляб, с гроздов сок, макар че пастирите казват, няма значение. Има значение. Има значение, защото в Библията пише, по време на безквасниците, ако се намери квас, в някой дом, този дом да бъде изтребен. Какво става? Да бъде изтребен, обречен и изтребен. Когато ние ядем квасен хляб, ние сме обречени и изтребен. И защо го ядем? За да угодим на пастирите. А защо пастирите го правят? Защото американците са казали. Библията пише ли да ядем квасен хляб? Исус яде ли квасен хляб на тайната вечеря? Ако Исус беше ял квасен хляб на тайната вечеря, той не е еврей, той не е юдей и не може тогава да бъде и спасител. Не може да бъде Господ, не може да бъде Христос. Затова бъдете твърди. И ние обикновено сме мекушави, или както е казал покойният брат Чико, най-големият грех на християнина е неудобството. От неудобство ние ще се съгласиме с лъжата, която може да се прохвата от този вод. Аз може да ви лъжа нещо и вие от неудобство. От неудобство ви може да кажете, абе брат Петре, това не е така. Нали? Аз ще се зарадвам, ако ми кажете, това не е така, защото така пише, еди къде си, еди какво си. И така, ние да се пазиме, да не съдиме хората, преди да сме дали възможност да се защитат. Ако виждаме, че аз греша, ела и ми кажи, или ти грешиш, аз трябва да отида да ти кажа на теб, на четири очи и да ти кажа, брат Пънчо, имавай, да ми харесва това. След това, ако не ме послушаш, да взема два свидетели, да дойде при теб. И ако пак не ни послушаш, тогава да кажете на църква. И тогава, ако не послуша, казва да ти бъде като езичник. Това значи като езичник, значи, че не е християнин. И да внимаваме с това да не съдиме не само ако сме съдии, прокурори и адвокати, без да даваме на човека да се защити, но и самите ние да не бързаме да съдим и другите, защото в това осъждение сме заплетени много хора. Православни съдят протестантите и ги наричат еретици. Католиците също ги наричат еретици. Съдът православни, съдът католици, католици съдът православни.
А какво казва Господ? Не съдете, за да не бъдете какво? Осъдени! Не съдете, за да не бъдете осъдени. Едно дете се радва, ражда от католическо семейство, примерно в Испания. Ми то така ще бъде научено. Така ще вярва. Един свещеник го питат по телевизията. Една жена го питат. Ами вика, добре ли в протестантските страни, Норвегия, Швеция, Финландия, Дания, там са по-голяма част от християните са протестанти. Те няма ли от тях нито един да се спаси? И свещеникът казва, ще се спаси, но ако стане православен. Иначе няма да стане. Ами друг се ражда в евангелско семейство, трети се ражда в православно християнство. Същата работа и с евангелските проповедници и пастите. Ако не напуснеш тая номинална църква, православната църква, няма да спасиш. Така ли? Хиляди по хиляди православни са спасени. Кога са дошли протестантите тук? Малко преди освобождението, доктор Стол. Е, до тогава нито един българин не се е спасил, защото са били православни. Били са православни. Затова не слушайте такива учители. Защото само Бог знае какво има в човешкото сърце. Само Бог. Ние не можем да знаем какво има в един кой си или в мене, или ти да знаеш мен какво мисля. Може, ако Бог ти открие. Ако Бог ти открие. Затова да даваме възможност на хората и да не участваме в безплодните дела на тъмнината. Има един случай в България, с осъждането на Трайчо Костов. Аз бех дете, когато викаха пред съдебната палата смърт на Трайчо Костов. По предприятие всички викаха смърт на Трайчо Костов. Един мой родина, Георги Вечкаров, партиен секретар, работеше в железниците, когато идват там нали, да правят митинг, той предлага хората от градския комитет, абе, не може ли да бъде осъден, вика, на доживотен затвор? Ами ако има грешка, нещо, вика, да остане човека жив. За тази работа го изгоних от партията. Изпърлих го от партията за това, че е казал да бъде осъден на доживотен затвор. Когато реабилитираха Трайчо Костов и му направиха паметник, и направиха тец и го кръстиха Трайчо Костов, отиват при него и му казват, бай Георги, идваме и теб да те реабилитираме. Съжаляваме, че те изгониха от партията за това, че защити Трайчо Костов, ама ти си бил прав. И той му отговаря с една френска пословица, която Чърчил много често я употребявал и им казва. Ако човек до 20 години не прегърне комунистическата идеология, той няма сърце. Ако обаче след 40 години остане в тая комунистическа идеология, той няма акъл. За тая работа не му дават никъде работа, той се отива на сел, но доживя до 87 години. Доживя до 87. Затова не приемайте никаква идеология, която трепе хората, за да се нареда, за да се уреди тя, за да се наложи. Защото после има едно после. Има едно после, когато трябва да даваме отговор. Как сме живяли, какво сме вършили, какво сме говорили, кого сме рекламирали. Затова, ако тук между вас има комунисти, извинявайте, но аз ви казвам, че ето тия хора, двамата са учредители на Ремса и партията в Долно Камарда. Аз знам и вярвам, че те ще бъдат на небето. Защото са... Аз съм ги питал, абе защо повярвахте на тази лъжа? Но много лъжиха ви, но ние много лъжиха и ние повярваме, че това ще бъде благодействие за народа. Обаче трябва да се усетим кое е за благодействието и вие знаете,
Извинявайте, че малко се отклоних да ви говоря и за политика, но трябва да говорим истина. Не може християнина да се съгласява и така, и иначе. Не може. Истината е една. Не може 10 истини. А който говори истината, знаете ли какво следва? Ще бъде гонен. Ще бъде гонен. И въпреки това трябва да говорим истината. Трябва да говорим истината. И тогава ще ни бъде добре, защото ще пострадаме малко, както казва апостол Петър, ако Исус е страдал и вие се въоръжете със същата лист. Но ако страдате за Христово име, въздайте слава на Бога за такава участ, че Бог е допуснал вие да пострадате нещо заради Неговия Син. Защото Бог е абсолютно справедлив и няма такава. Такова страдание, което да сте изтърпяли заради Исус и стократно да не ви е благословен. И така, заключение. Да се молиме Господ да ни прости, ако имаме родови проклятия. Защото има такива родови проклятия. И ние виждаме цели родови и семейства гинат, но те са упорити и казват не. Нема да се откажа от греховете на дядо. Димитър Ярчев за изцеление на очите и на зъбите. Значи има само една нужда. Казвайте ви нуждите, кажи, какво става с Васко? Още нищо не е станало там с картане. Нищо, още няма нищо. Нема развитие. Няма. Няма никакво развитие. Те данъци си върват. За 3 години е по сега не е плащал, сега ще плати на 16-те, защото да не го търсят, без да живее там. Сега аз предлагам този човек, при който вехме, брат Христо, той е болен от рак. Сега има такова учение, ето жена му казва, той не трябваше да казва, че е болен от рак. Е, какво да кажа? Че съм... Той не може да стане, вам диша. И да кажа, аз се чувствам отлично. И това е лъжа. Ако си болен, казваш, боли ме това. Ето, Ярчев казва, очите. Господи, изцели ми очите. И Господи ги изцелява. Ако има вяра. И искайте, искайте големи неща от Господи. Не дайте да казвате, Господи, подобри ми малко зрението. Или молят ни се, кръка ме боли, а поне малко да ми възстановиш. Нема малко, бе. Вие така го виждате. Вие виждате Бога. Нема малко. Той царява най-страшните болести. Говорих ми си по пътя за Митра. Тумор главата с разсейки. Не може да мърне. Лежи. Надигна се, падна. Обаче, какво направите? Това прави ли? Прави. Това прави ли? Това прави. Това прави ли? Това прави. Помолихме се на другия ден, едната пленица. Леля ми е станала и се разхожда. Още няколко дни на вилата и там работи. Лекарите питат, къде отиде тумора? Дъщеря им казва. Молихме се на Бога и Бог ни изцели. Еми, не се очудваме, защото ние лекарите знаем, че това няма как да стане. Това е чудо. Обаче прави ли? Правих, прави ли? Правих сега. Ами да, аз съм го правил, ама еди, кой си беше виновен? Господ няма да ни поздрави, ако ние се опитваме да се защищаваме. А ако си кажеме греховете, няма пък да ни осъди, а ще забрави грехове и ще ни цели. И това е причината, че се молиме за някои хора, молиме се и няма резултати, няма, защото крият нещо, а пред Бога няма какво да се скрие. Той е предупредил, който крие престъпленията си, няма да има успех. Няма. Той пази авторитета на думите си. Ама не, това не е за казване. Няма казване, не казване. Казваш го. Казваш го, ако искаш да живееш. Сега, в службите на Свети Иван Кронштадтски са изповядали публично греховете си.
публично се казва, аз съм крадец, аз съм лъжец, аз съм прелюбодец. И Господ ги изцерява, и масови изцерява. Сега ние не искаме тук публично, защото Бог иска да пази авторитета ви, но едни на други. Изповядайте греховете си, молете се един за друг. И така Господ ще ни изцери. Добре, други нужди? Не съм пописал, но остава. Пет области или шест? Седем области. Седем области. Нали едната област се оправи? Нали сина ти се обади? Той се обади, говорим и се общуваме, ама не може да ме рече татко. Нещо му пречи. Има още нещо там с вярата, нещо е... Иска като му заговориш за вярата. Как се обръща към тебе? Христо ли? Просто така. Христо. И се обади, здрасти. Добър ден. Иначе пък... Баща ми поне не вика ли баща ми? Така ми наречеше преди. Баща ми. Баща ми. Баща ми. Некои хора криво разбират думите на Исус, никога не наричайте... Който и да прави, аз съм сега, не съм го възпитал да трябва. Никога не наричайте своя отец. Криво разбират. Ние говорим за небесен отец. Нали, нашия отец. Ами ще молим за тия седем нужди за Васко да се разрешат проблеми. За баща ти и роднините ти. За твой род, брат Йордан, да се закрепи. За Йордан да се помолиме, като правиха снимката, когато беше счупнал реброто, нещо има по белия дроб. И са му взели биопсия тогава, за 10 дена трябваше да излезе тия резултати, ето вече един месец и половина няма изследване. Какво ги мотат тия резултати? Ами и бавили се, аз се мисля вече, че си ги загубим. Но да се моля каквото и да е, да Бог ги изчисти това, което е. Някакви точки имало по белия дроб, не знам. Така, ще се молим за Теодор, били вече? Не, пак 4-5 се буди плаче до сутринта. Да се молим за памет, брат Димитър. За Мария, за работа. За Мария? Да, за работа. За работа. За дъщерята на брат Патрико. За колената, за ставите. Ставите и коти. Антонет, добре ли? Добре. Добре, а колко е добре? Не се обажда. Не, обажда се всяка вечер. А, обажда. Ама не казва, че е добре. Казва, че е добре, но аз не знам какво е. Казва, че е добре. Да се молим за него. А Симеон? Няма развитие. Смири ли се? Няма развитие. Нали за смирение се молим? Да. Продължаваме да се молим. Ами добре. Молете се и за мене. Газим един грип. Кашлица, кихавица. Не е грип. Все още не е дошъл грипа. Други... и да подписавате. Не е дошъл грипа. Други микроорганизми. Но, аз съм си виновен. Постоянно ми се говореше преди да се разболея. Преди да се разболееш, погрижи се за здравето си. Преди да се разболееш. И аз тук идвах с едни тънки панталони и тук ми духаше с една риза така по-тънка. Не може да се перчиме, нали, пред тия външни влияния. Ако са ме съблекли антихристите ме служили, тогава Бог ще ме запази. Ако аз го правя, изкушаваме Бог. Изкушаваме Бог, обувайте се добре, обличайте се добре. И така, благодаря на уния, които се молиха за мен, защото аз усещам, когато някой се моли за мен. Веднага Святия Дух ме докосва. И аз знам, нека да се моли. Бог да ви благослови, които сте се молили за мен и така едни и други да се молим. А имаше за мен 3-4 предупреждения. Тук се каза некоя сестра, май ти каза, че... Или Вили ни каза? Вили, май. Некоя сестра е сънувала сън.
Ще сме на някакво събрани и всички викат, брат Петър, моли се за мен, брат Петър, моли се за мен. За той. Накрая съм казал, ама добре, ама и вие се молете за мене, бе хора. Молете се и вие за мен. Ами аз така, и една сестра каза политна, друга каза удари си главата, трета не знам ков. И всичко това аз трябваше да обърна внимание. Аз си викам, ай Господ ще ме пази. Доколко да не го? Ами аз ти казах дълга почивка. А пък още нещо имаш ли от Панчо, пък дълга почивка. Обаче не може да се разберем и за дългата почивка с сестра ми. Тя каза, за да си здрав трябва да ходиш. Ама много да ходиш. По цял ден да ходиш. Ама ако си болен, сега аз ви питам. Има ли в болниците такива гимнастически салони? А кво има? Ами кревати има. В болницата какво правят? Почиват. Кревати има. Да отдъхнат. Но като се чувстват по-добре, но такава, така говорят, нали хора, така трябва да ходиш много, а пък аз от опит ви казвам, че имаше един брат от 50-та църква и той проповядваше тая теория, че всеки ден трябва да се ходи поне по 15 км. Не. И ходеше на работа пеша и се връщаше пеша и се разхождаше из София. Един ден срещам дъщеря му, викам, какво става, бе? Баща ти как? А баща ми почина, вика. От какво? Ами от тия парк. Е, нали ходеше толкова? Е, ходеше. По 30 минути. Мога, трябва да се ходи. Панчо обаче казва до 30 минути, не повече. Да. В Негушево има един човек, Господ му показа милост. Той от Негушево, покрай Горна Малина и след Горна Малина ходеше пеш на работа. И изведнъж трак сърцето и сега не ходи. Е, не ходи, да. Значи... Аз станах съм седнал да се молим за България и за сиромасите. За зимата. И се молим за зимата. Че... четвъртата заповед. Това е заповед. Аз въобще се сънува, че идва един доктор и казва, е тука, ще те резна малко. Е тука. Едно малко. Защо? Защото по-малко нарушаваш тия заповед. Не почиваш. Трябва да се почива. Неделя. За християните неделя. Неделя какво значи? Неделя. Не работи. Не работи. Не прави никакво дело. Не работи. И обаче работи. И аз съм същия. Неделя, българите, едно време и събота беше работен ден, неделя, на вилата. Правиме къщи, били, пореме, съдиме, садиме и понеделник сме, имаме изморени, изморени и не ставаме за работа. И така, почивайте, още говоря за младежите, защото взете здравето си, не се изхвърляйте, не вдигайте по-големи тежести, отколкото можете, защото това е една от причините много хора да пищат сега, че ги боли кръста. Особено младежите дигат тежести, не е по силите им, прещипват там дисковете някои нерв и още цял живот после болен. Добре, друг има ли да предложи? Исках нещо да ти кажа. Имам, така можеш да кажа, откровение за твоя катарак. Да го занесеш на село и да го пуснеш свободно да си живееш. Аз съм го пуснал. Цяло лето беше на село. Не, въобще да го пусне. Е, въобще. Аз вече обговарям за него. Това значи домашен. Той си обговаря да го вземе някой. Не, верно. Един фермер. Извинайте, че ви занимавам с това катарак. На мене той ми е като другарче. Другарче си. Ами тогава си го дръж. Какво ти пречи? Затваряш, по вечер го затваряш в това коридорчето, отваряш вратата ти, си спиш той си. Така е, ма. Абе, разбира. Али ви казах, тропа там, голи някакъв честен и аз му се уважда. Режи, престани. Веднага престава, отива и лега там. Слуша, слесо там. Абе, се едно... Иначе по цял ден ходи по мен. Отида в който той по мен, да излиза по мен. Иска да... Другарче. Иска той другарче да има нещо.
Ама ако да правят? Разбирам, не е редно. Ако реча да се моля, той коленичи, не коленичи, ама лек да доведе и мирува. Еми слава Богу, какво е? Той е Божият твар? Абе, Божият твар е. Тега бехме при това едно кутренце, такова не знам какво е. Дойде там при мен и почна да скача и да бъде за да го погали с животинче. И този човек лежи болен там куче, ама какво да прави? Така е. Кучето и котките са за затвора, но... Добре. Молете се за мене да ме освободи Господ. Пришло. Слава да бъде името ти, Господи. Благодариме ти, че ни събрави тази вечер. Амин. Ние вярваме, че ти си тук преди да дойдем. Алилуя. Ти си дошъл, Господи, да ни помилваш, да ни благословиш, да ни насърчиш, да ни изобличиш, а и да ни изцериш. Да, Боже. И да ни спасиш, Господи. Слава да бъде името. Благодарим ти, Господи. Амин. Благодарим ти за Словото, благодарим ти за помазанието, благодарим ти със Святия Дух. Благодарим ти, Господи, слава да бъде името ти, благодарим ти за въздуха, водата, храната, ти се грижи за нас, не си ни оставил жадни и гладни, но ето, има и такива, които гладуват по целия свят и ние те молиме ти да вложиш сърцата на ония, които са милиардери, да промислят за гладуващите по лицето на земята, да помогнат на мръзнещите и в нашата страна и по целия свят. Молим те, Господи, защото ще държи сметката на ония, както е писано в Словото, че ти ще дириш сметка на всички, които не слушат Твоя Син, Отче Свят и Правен. И затова ние те молим за тия човеци, които са добре материално, да отделят и за ония, които са по-зле, които не могат да се справят, да покрият нуждите си, тогава любовта ще бъде в сърцата ни, както казва апостол, ако кажеш на брат си, иди си, топли се, грей се, храни се и не му дадеш необходимото, а той няма, как пребъдва в тебе Божията любов. Молиме те за всички наши сънародници, които са утеснени, които са с 130 лева социална помощ. Господи, вразуми ги и тия наши управници да си помислят един месец да живеят с 130 лева, как ще изкарат през зимата. Молиме те да промислиш, Господи, и да вразумиш ония, които трупат безмерни богатства и не знаят какво правят и къде отправят душите. Молим ти за страната ни, Господи, виждаме какви бедствия стават по целия свят. Опази страната ни от природни бедствия, от урагани, от земетресения, от наводнения, от много големи студове през тази зима. Бъди милостив към нас, Господи, и ако е волята ти, дай ни по-мека зима, за да може и сиромасите да изкараме тая зима. Амин. Господи, благослови нашите управници и им дай мъдрост, понеже е писано при мъдри управници целият народ благоденства. Затова ние те молим да ни подариш мъдри управници. Амин. Които да бъдат канали за благословение на България. Не ни наказвай с глупави управници, защото при тях целият народ страда. Господи, смили се на нашите роднини по плът, привлечи ги към себе си. Привлечи ги към себе си, води ги до покаяни. Молим те, Господи, не взимай никой от роднините ни преди да са му покрити греховете преди да е очистен чрез Твоята кръв. Молим те, Господи, и за нашите врагове. Помилвай ги, благослови ги, води ги към покаяние. Това, което са вършили срещу нас, ние от сърце им прощаваме и те молим и ти да им простиш. Молим те, Господи, за нашите сънародници по целия свят.
Там, където са, ето сега научаваме, че има няколко хиляди българи в Албания. Посети ги, Господи. Благослови ги, Господи. Молиме те, привличай ги към себе си и прибавяй ги към спасяване. Господи, молиме те за брат Христо, при който бехме преди малко. Ти за това дойде, за това проля кръвта си, за това се остави да те унижават, да те бият, да те заплюят, за да спасяваш съвършен. Човеци са вдигнали ръце и казват, ние сме до тука. Но ние сме свидетели, Господи, на хора и царени от рак. И затова те молим, този демон на рака, да го свържиш и да го свържиш от духа, душата и тялото. И от дома му. Да напусне дома му и да отиде там, където ти си му правил място, да спре развитието на болестта и да измръз всички образования на демона рак. И брат Христо да го видим между нас. Слава да бъде ни. Господи, молиме те за тия, които са измъртвани от лукави духове, насилвани от дявола. Милост, Господи, ето сега предложите да се молиме за едно момиче болно от шизофрения. Ние те молиме, когато занесат този помазан предмет върху тялото и демона на шизофрения да напусне духа, душата и тялото и тя да се спести и да се опомни. Милост, Господи, за сестрата Мирушка и брат Николай и за дечейцата им, за Емилия и за Христина. Промисли за тяхното развързване и освобождаване от насилието на този демон на шизофрения. Пусти ги на свобода, Господи. Молим ти за сестра Лидия и сина и Васил да се разберат с сестра му в тия делби и да не се карат, защото ти искаш да се помиряват роднините и да не враждуват и да сключат мир с небето, за да им бъде добре и да живеят дълго на тая земя. Господи, молим те за Симеон, води го към смирение. Молим те за Теодор, Господи. Молим те за това детенце, Господи. Подари му мир и спокойствие в нощно време, да спи спокойно, за да не тормози този дявол, майката и бащата, които са изморени през деня от работа. Молиме те това детенце, ти да го благословиш и да го промениш. И този, който го измъчва и го тормози нощно време, молиме те да го смъвреш и да му заповядаш да напусне до майка. Господи, смили се за брат Христо и неговите 7 области, разреши проблемите му. Смили се за Краси, брат Краси и брат Данчо в Швеция. Бъди с тях, Господи, помилвай ги и опази ги от лоши другари и лоши приятели. Те са странници в чужда страна, имат нужда от твоята помощ и защита. Молим ти за брат Георги в Финландия. Той също има проблеми с хората, с които работи, не могат да се разбират. И ние те молим, Господи, по целия свят и така. Ето аз съм видял българите по целия свят, чужбина. Не могат да се разберат, постоянно враждуват. Моля те този дух на разделение между българите да го смъмреш и да го прогониш. Първо от България и после от българите в чужбина. Слава да бъде нивито ти. Благодарим и ти. Господи, сега мини от глава на глава, от сърце на сърце. Амин. И както си ни обещал, че последно време ще изливаш духа си на всяка твар. Излей духа си върху всеки един от нас. Ела, Душе святи, и мини от темето на главите ни до петите ни и ръцете ни. Изпълни ни с твоето присъствие и изгори всяко враже присъствие. Умъртви всека микроба и всеки паразит. Господи, подари ни здраве и царение в раните на Господ Исус Христос. Помилвай ни и благослови ни и цари ни, Господи. Мир и радост дай в душите ни, мир и радост в домовете ни, мир в църквите ни, мир в народното събрание, мир в Министерския съвет. Господи, слава да бъде на името ти. Опази България, небето на България, границите на България.
от външни, а и от вътрешни врагове ни опази. Господи, благослови свещениците, които служат на това място, употребявай ги за Твоя слава. Господи, благослови всички Твои служители, пастири, учители, свещено служители, които верно проповядват Словото на истината, а оние, които го изопачават, изобличавай, Господи. И не им позволявай да заразяват Божия народ с фалшиви учения. Изобличавай ги, Господи, на време и без време. Слава да бъде нивите. Милост за децата на брат Патриков, за дъщеря му. Господи, помилвай я, пази я, ръководи я. Милост за сина на брат Христо, дай му да се прекърши и да се смири пред баща си, Амин. За да му бъде добре и да живее дълго на земята. Амин. Благослови брат Ясен, брат Васил, Господи, и цари ставите костите му, сестра Цецка, съвършено и царени. Отново те молим за сестра Гинка, и цари краката, и цари ставите. Господи, от тия болки. Отново те молим за брат Йордан, Господи, и цари ребрата му и молиме те, разуми и тия ремарливи медицински служители, които толкова време бавят резултата. Моля те, подбуди ги да свършат работата, което е техно задължение. Господи, молим те за сестра Емилия и нейния дом на сина и цялото му семейство. Сестра Виолета и нейният съпруг и сирове и роднини и сестра и Господи помилвай ги. Молим ти за моята сестра, благодаря ти, че се укрепи и добре сега, но и дай съвършено здраве и мир да има и в нейния дом и докарай Мишо до спасително покаяние. Ти променяш сърца и вътрешни. Сега те молим за брат Димитър Ярчев, Господи, ти изцеляваш и очи, и зъби. Ето преди много години, една сутрин, когато се качих в рейса и видях, че не виждам буквите, толкова зле бех с очите и ти ми възстанови зрението до такава степен на гърче. Някои ме укоряват, ако е християнин, ако е Божий служител, Бог ще му изцели очите, но ти ги изцеляваш и ми даваш ето да виждам. Благодаря ти, да виждам буквите, слава за Бога. И те моля, Господи, и всички ония, които имат проблеми с слуха, нормализирай слуха на братите и сестрите, които имат проблеми с очите, нормализирай, които имат проблеми с високо кръвно, нормализирай кръвното. Алилуя! Слава да бъде името ти, благодарим ти, които имат висока захар. Нормализирай захарта, Господи, въпросито захар. Слава да бъде името ти. Ти изцеляваш всяка болест и всяка нема. Смили се за нас, помилвай ни, Господи. Помилвай ни и цели ни. Господи, слава да бъде името ти. Благодарим ти, слава ми ти, те величаваме свято Тройце, един Бог в три лица, поклон на името ти. Сега всички заедно желаем да ти се помолим с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим и като се молим да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия,
преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, един и същи с Отца, и чрез когото всичко е станало, който е заради нас човеците и заради нашето спасение, слезе от небесата и се въплатил от Духа Свети и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанието и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И от Духа Святия, Господа и от Творящия, който от Отца изхожда, Кому се покланяме и го славиме на радост Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за прощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Ако има видение, имате дума. Виждане, Господ с вас е малко. Ако се може за управниците, брат Петър, не наказваш глупови управници. Не са глупови, а са алчи. Пак чувам, какво казвам. Да, точно. Ами пак са глупови. Да, физично пак. Алчи. Може ли да е мъдър алчия човек, да не наситен? За този мой семен брат Христос Рака, нарина се една кутия за обувки, така вързана с панделка. Какво беше кутия за подарък? Нещо има, не. Така. Старък, ми дай Боже да си тръгне човека, да може да си ходи. Като почна се молиш мир тук, мир там, мир на Народното събрание, тогава пак прозвуча това глас. Нема мир за нечестивите. Народното събрание, така, че това... Абе, надяваме се, че не всички са нечестиви. Така. Но за нечестивите няма. Извинявам се. Когато се моли там за много неща, виждам един парк посеян с разноцветни цветя и алеите са послани с малки камъчета. Сега, следващото е мое разсъждение. При премиер, който кара Мерцедес, няма как да разбере бедните. Премиера кара Мерцедес. Мерцедеса да не мисли, че по Европа е нещо. Нищо не е. Мерцедес е Карлос. Както е било на времето Файтон, сега Мерцедес. А така, за този ви брат, който е болен от рак, Христов, тежко атлет, е сложил една лека штанга отзад на врата си и прави така многократно дивето. Значи трябва да прави гимнастика. Да. Къде му е рака? А? Къде му е рака? Време. Така, неправедните дълби са като лотарията. Неправедните? Дълби. Дълбите, които се правят неправедно, са като лотарията. Както лотарията е нечестива, така и неправедните дълби са нечестива. Така, за брат Христо и неговите седем области, виждам студиото на предаването Панорама, не знам какво ще рече това. Светски работи. Какво е там, се коментира? Светски работи. Светски, оттам.
Седемте области са от света, нали, брат? Да. Има ли от тия седем области, които да са духовни? Или са от този свят? Трябва да помисля и тогава да говоря. Добре. Ами прецени, предаде си тия седем области. Така, когато се моли да ни бъде даден, да ни бъде даден мир, виждам маршируващи гвардейци по жълтите павета. Бъдете послушни като гвардейците и ще имате мир. За високото кръвно виждам медицинските глюки с малки панички. И за символа на вярата виждам един танк, който пак върви по павета. По гладки павета. Те им слагат едни гуми на веригите да не драскат паветата и така върват. От парадите така се провеждат. С гумени вериги. А се какво беше това? Това е за символа на вярата. Да, символа на вярата. Да. Казвайте, този символ на вярата има голяма сила. Особено от тези, които са нападнати от нечестивите духове. Брат Петре, най-накрая аз имам само то не видение, то така мисъл ми дойде. От Бога ли не, ли ще видиме. Значи, когато се моли тук за здравето за нас, дето сме за всички, така, за всички, значи мисълта е следната. Здравето зависи от вас. Така е. Верно. Така е. Ела, ела. Този човек, Христо, който здрав ли е Божен? Да. Ами, видях една осветена ролка, осветена в светлина бяла, така се развърташе хартия, туалетна хартия, обаче се развърта. Но осветена много и се въртеше и излизаше така. Ако има нещо вързано... Хартията, значи се разтварят и така и излезе, всичко беше осветено. Абе, дай Боже Господ да му помогне. Не е туалетна хартия. Туалетна, да. Както беше, нали почна да се излиза, нали хартия. Почна да се разлива. И по-така че се върна. Не знам. Не знам какво означава. Некой друг, ако знае. Друго има ли? И се завърши. Сега благодата на нашия Господ Исус Христос да бъде с всички нас, с домовете ни, с чадата ви, с църквата на това място, с църквата Христова в София, България и в целия свят, от сега и до века. Амин. До нови срещи.